Айде, разказвай му. Куче роду. Никак подиваме яйца. След един месец Месец прибутиват яйца. и къде се слагат? Къде се украсяват? До ухичката. А ти ще имаш ли елха с яйца? Да. А на кучето Рудо дали ще му купата? Според мен, мамо, кучето Рудо ще има елха с кокали. За Великден. Да. Мислиш ли? Да. Нима да украсиме. Кой да украсиме? Ухят по хата. Ама с какво ще я украсиме? Ням. Например, с яйца. Мамо, не дай да пушкаш така. Точно пушка. Видох не го изпия. Чакай сега. Айде сега си хъпни едно. А я първо ми разкажи. Ето. Ще разказваш ли? Чи? Това. Какво това? Това сокче. Какво сокчето? Дай, моля. Заповядай, мама. Какво се казва? Това сокче за мен. Да. А ще разкажеш ли нещо или да спирам? Да пиеш.